Умеешь ли ты хранить секреты? Можеш ли да пазиш тайни? Можеш ли да пазиш тайни? Ищу специалиста по ограблениям. Търся спец по обирите. Търся спец по обирите. Я взвинчен. Аз съм на вид. Аз съм на вид. Почему ты мне постоянно подмигиваешь? Защо ми намигаш непрекъснато? Защо ми намигаш непрекъснато? Он лучший. Той е най-добрият. Той е най-добрият. Он не скоро вернется. Той няма да се върне скоро. Той няма да се върне скоро. Вынь изо рта фонарик, а то задохнешься. Махни това фенерче от устата си, можеш да се задавиш. Махни това фенерче от устата си, можеш да се задавиш. Я придумал план получше. Измислих по-добър план. Измислих по-добър план. Давайте теперь послушаем, что предложит этот человек. Да чуем сега какво ще предложи този човек. Да чуем сега какво ще предложи този човек. Все это ради каких-то глупых денег. Всичко това е заради някакви глупави пари. Всичко това е заради някакви глупави пари. До каких пор будешь совершать глупости? До кога ще правиш глупости? До кога ще правиш глупости? Опиши мне, что я должен увидеть. Опиши ми какво трябва да видя. Опиши ми какво трябва да видя. В очередной раз тебе говорю, это безумие. За пореден път ти казвам, това е безумие. За пореден път ти казвам, това е безумие. Это настоящий шедевр. Това е истински шедьовър. Това е истински шедьовър. У них есть разные мнения по этой проблеме. Имат различни становища по проблема. Имат различни становища по проблема. Но это еще не все. Но това не е всичко. Но това не е всичко. Мне их не удержать долго. Няма да ги удържа дълго. Няма да ги удържа дълго.
Никто не предупредил нас о правилах. Никой не ни е предупредил за правилата. Никой не ни е предупредил за правилата. Тогда я не буду вам мешать. Тогава няма да ви преча. Тогава няма да ви преча. Когда ты проснулся, я тебя не почувствовал. Ти кога се събуди? Не те усетих. Ти кога се събуди? Не те усетих. Завтрак почти готов. Если хочешь, садись за стол. Закуската е почти готова. Ако искаш, сядай на масата. Закуската е почти готова. Ако искаш, сядай на масата. Я не удержался и взял молока. Когда остынет, заквашу его. Не се стърпях и взех мляко. Като изстине, ще го подквася. Не се стърпях и взех мляко. Като изстине, ще го подквася. Оказалось, что он проходит здесь. Оказа се, че минава от тук. Оказа се, че минава от тук. Поскольку ты так занята, не нужно было себя утруждать. Като си толкова заета, не трябваше да се затрудняваш. Като си толкова заета, не трябваше да се затрудняваш. Ты хорошо сделал. Добре си направил. Добре си направил. Я не думаю, что это будет проблемой. Не мисля, че ще е проблем. Не мисля, че ще е проблем. Они получили то, о чем всегда мечтали. Те получиха това, за което винаги са мечтали. Те получиха това, за което винаги са мечтали.